Най-бързите на 200 метра са тук в тази серия. Такърта е начало. Но сега победа за тези деца, втори. Такърта е трети, Сергей Линчев, четвърти. Е, Вентелин Шипсов, победа за Денис Димитров, 21. Второ място за Петър Пай, 21.57. Успешен старт за участничките на 400 метра прекрасно бягане. Рекорда на турнира, 58 секунди и 14 секунди за Катерина Кирилова. На втора позиция Вентелина Димитрова, как е да вече е спомнит, обрисована победа. Да. Причина Борукова с личен резултат 58 секунди, 52 стопни. За малко е хасна пробира. Второ място за Веселина Димитрова. И на трето място ще финишира Екатерина Грозева от такси 2013. Лични резултати за второто и за трето са и то са. За девойки младше възраст Вивиан Кръстева от Рилския тет Самоков. И сега за първи опит с номер 1000, световната шампионка за девойки от миналата година и олимпийска в младежките олимпийски игри в Буенос Айрес, Александра Начева, Батър Пловдив, първи опит. Thank you.
Успешен опит за Александра Начева. Състезателка на Троицко в последните години на България Габриела Петрова на Ботиславни слава 11-11. Дона Фусе, балканската шампионка за девойки, с личен резултат от тази година 6-22. За девойки Александра Начева. Hey, come on, come on.
побереш на шампионът на препятствие Ивайло Иванов от Атлетик. Елена Митера, тук е спазвана начало за нея Иван Иванова и Александра Иванова Тимова. Победа Елена Митера, втора Иван Иванова, трета Иван Иванова, четвърта Луиза Тимова. И сега Георги Цонов последва шеста възможност в състезанието, вече като победител. Диана Парванова, 74. Марта Аржинова на втора позиция. И сега победа за Диана Парванова, 75. Георги Цонов последва възможност. Дай състезателки, последната трета серия, това е Светелина Гимишева от Актив 2013 Пловдив и Ралица Нечева от Спортико. Победа за Светелина Гимишева от Актив 2013 Пловдив. Thank you.